Лима разкрива как една случайна среща с баба си в Бразилия спаси кариерата й като модел. Кожата ми беше неравномерна и тъмна на места. Фотографите се оплакваха постоянно, споделя бразилската супермодел откровенно. За 3 години в началото на кариерата харчила огромни суми за професионални избелващи процедури в Ню-Йорк, 1,500 плюс сесия, луксозни серуми за изравняване на тона от 600 плюс. Резултатът – раздразена кожа и все още видими тъмни петна. През 1999 година баба й в Сао Пауло й показала оризова маска, древна бразилска традиция за изсветляване. Тъмните петна избледняха за 2 седмици драстично, кожата придоби равномерен, сияещ тон за 1 месец, спря скъпите процедури, спестява $50,000 годишно. Victoria's Secret я обявиха за най-сияещия ангел. Фотографи казват, не се нуждае от фотошоп. Смесете 3 супена лъжица фино смлян ориз, плюс 2 супена лъжица прясно мляко, плюс 1 чайна